За всяка болка има билка, гласи народна мъдрост. В пазвата на Родопа планина обаче векове наред расте вълшебна билка, която изцерява всяка болка. Този природен дар дедите ни нарекли мурсалски чай, заради естественото му находище около връх Мурсалица. Събрал свежестта на родопските гори, омаята на росните ливади, енергийната мощ на реките и въздействието на родопската песен, мурсалският чай прослави планината с лечебната си сила по целия свят. Чудодейната билка вирее само в България, защитен вид е и фигурира в Червената книга. Пиете млади и стари, болни и здрави, мъже, жени и деца. Вече 20 години родопчанинът Любен Ушев се занимава с култивирано отглеждане на мурсалски чай. Започнал е с няколко стръкчета, а сега годишно произвежда стотици хиляди корена расът от известната билка. Чайната му плантация край девинското село Триград се простира на 7 декара. Макар и култивиран, чаят е със същите лечебни свойства, като този от естествените находища, защото расте в близост до Мурсалица, на 1400 метра надморска височина. Проба от билката е изпратена в Словакия, където микробиологични изследвания доказали лечебните свойства на чая. Той отдавна се използва от родопчани, прочути със своето дълголетие. Освен тонизиращо, ароматният чай има и укрепващо, антианемично, антимикробно и противовъзпалително действие. Регулира кръвното налягане и снижава риска от инфаркт и инсулт. Предотвратява развитието на ракови клетки и атеросклероза. Доказано е, че е мощен антиоксидант. Пречиства организма и забавя стареенето. Лекарите го препоръчват за лечение на дихателната и на отделителната система. Особено добре лекува урологични, чернодробни и бъбречни заболявания. Мурсалският чай е известен и като родопската виагра. Откакто се помня, в нашето село, си помня и мурсалския чай. Той за нас беше храна в миналото. Ние всяко лято си беряхме по скалистите склонове и през зимата си правихме по пара. Интереса на хората не беше такъв, но той се засили вече след като се направи научно изследване, прояви се интерес като него и в последствие то стана като поминък на част от населението в нашето село. Ако би трябвало нашето село да има герб, то в герба заедно с скалите и боровите трябва да присъства и мурсалският чай. Помага и при бъбречни заболявания, при сърдечни заболявания, белодробни заболявания, успокояване на нервната система. Помага ли ви мурсалския чай за развитието на туризма тук? Разбира се, помага, защото това е една от нашата гордост, заедно с скалите, с дяволското гърло и ние винаги посочваме, че това са най-голямите находища, естествени и туристите проявяват интерес, купуват си. Също така съм виждала да идват тук специално с колите, да разглеждат тази плантация, да се запознаят и мисля, че е добър етикет за нашето село. Любен Ушев е най-успешният производител на мурсалски чай. Засетите от него вълшебни стръкчета обикалят из целия свят и помагат на милиони хора. Семената и разсъдът за билката също са негово производство. За упорития труд и ползата от него, родопчанинът е получил заслужено световно признание. Последното му отличие е 5-звезден сертификат за качество от Европейската зелена организация. Миналата година Ушев получи удостоверение от организацията за 4-звездно членство. През 2007 година родопският производител на известната билка е удостоен с престижната британска награда «Зелена ябълка». Наградата се връчва от Зелената организация за най-добри практики в опазване на околната среда. За престижното отличие се състезават проекти от цял свят. Любен Ушев бе номиниран за златното отличие и успешно представи България. Връчването на наградата се състоява в британския парламент. През 2008 година родопският производител на мурсалски чай получи друго отличие на Зелената организация – Зелен герой на планетата. През същата година Ушев бе удостоен със сертификат за признание от Съюза за алтернативно земеделие в Родопите, който му присъди първо място в категорията производител на екологично чисти билки.
Почнал съм през 1990 година с този чай занимавам. От едно коренче достигнах до тази плантация. Този чай, който гледа в момента, той носи радост, късмет, здраве, живот на всички хора, не само на нашето село, а на цялата планета. Тази година ми е юбилейната година. И всичко това достигна с моя труд. Абсолютно до днеска нямам една стотинка, която да ми е дал държавата. С моя труд и пътни, и дневни, и всичко това съм плащал на ръка на работниците. Този мурсалски чай може да даде хляб на милиони хора от България. Но имам заявка в момента от Южна Родезия, Франция, от Англия, от Германия, от Словения. Илани изнесах за Коледа 20 000 бройки. Още от малка помня неговия баща. Той като че ли единствен от местните хора ходеше тук по чукарите, по Дурдага, по другото плато на върха и береше чай. Носеше го на панаира в Устово, носеше го в Пловдив да го продава, на панаира в Чепеларе. И като че ли на него това му е ген, това му е наследство. Семейно му се предава да се занимава отново с чая. И той е един от първите, който започна така в разширен вид, във вид на плантация, да отгледа чая. Явно, той се е направил и научните изследвания, доказани са лечебните свойства. А именно за тази плантация искам да кажа, че той се намира непосредствено до връх Дурдага. Средата е естествена, така както той вирее по Сипия тук нагоре, ако погледнем по скалите, същите са условията тук, така са запазени и естествените качества, химичният състав на чаят е един и същи. И като че ли на фона този легендарен връх е застанала и тази прекрасна плантация на господин Ушев. Беритбата на лековитата билка започва през юли. Тогава, покрай плантацията с мурсалски чай на Любен Ушев, се носи дъхав аромат и приглушено жужжение на пчели гали ухото. Натежалите стръкчета нежно се полюшват от вятъра, като море погалено от бриз. За прибиране на реколтата ежегодно Ушев осигурява работа на десетки местни хора. Когато не е заед на плантацията, Любен продава ценната билка в центъра на Смолян и разказва на местните и туристите за качествата на чая, за лековитостта му, съветва ги как да го приготвят. Готов е да предостави расът на всеки, който пожелае да засее от него. Много е вкусен, полезен е и аз обичам мурсалски чай. Мама ми го приготвя често, понякога аз си го правя. За лековитата билка Любен Ушев знаел от баща си, който първи започнал да продава чая. На сина си казвал: ако искаш да успееш, съди и отглеждай този чай и той ще ти се отблагодари. В отглеждането на чая се включва цялото му семейство, съпругата му, двамата му синове, внуците. Така любовта към мурсалския чай, към природата и родната земя се предава от баща на син, от дядо на внуче и прекрачва прага на безвремието, за да остане за идните поколения с мощна лечебна сила и родопски привкус. Много обичам да пия